Почваме с закъснение. Още така, с закъснение, закъсня. Вас как се нарича? Втора тежка. Втора тежка, да. Втория удар, втората единица е тежката единица. Ами много просто. Третото нещо, което ще направим е фалшива тежка в трупа. Или фалшива в трупа само. Пак кажем фалшива в трупа. Значи, първо нещо какво правя? Тежка бия долу, първо бия един път долу. Ето от тук, единица, па, долу в трупа. Окей? И след това, задължително го правя, правя фалшивата в трупа, след като съм направил една реална. Той трябва да знае, че ще ударя тежко долу в трупа. Отново, тежка долу в трупа, главата встрани забравя, ръката горе, па. Следващото нещо, което ще направя, ще сляза надолу, обаче ще бие горе. Затова се нарича фалшива. Не всички разбираме какъв е прави идеята. Той ще види движението надолу, обаче ще бие горе. И ще го помоля, завъртете се хубаво ръката, това ще ми помогне много. Тялото е наведено на тази страна, на тази страна е това естественото положение на ръката. Така, нали не е чак толкова, нали естествено, така е да някъде отстрани. Искам, навеждам, бам, като тирбушон в зъбките. Отново, изпълнявам една тежка в трупа и една фалшива в трупа. Тежка в трупа, той ще пази след това втората. Фалшива в трупа. Бам. Просто. Окей? Въпроси някакви? Добре. Единия работи половината руд, след това другия. Готови работа.